а именно за арбитражната комисия към Регистър БГ и адвокат Маринов и адвокат Димитрова. Нашите чуждестранни гости в залата се чудят защо толкова обсъждаме такъв частен казус, но всъщност това е важно за нас, за България поне. Добър ден на всички. Искам да ви благодаря за интереса, който проявихте към дискусията, тъй като тя в по-голямата си част се занима с, макар и малко предварително, с въпросите, които обсъждаме в нашия доклад. Арбитражна комисия към Регистър.бг ООД, процедура и практика. Тъй като докладът е в съавторство, това поражда два проблема. Първият е, че той трябва да бъде четен, а не може да се импровизира върху слайдовете. И вторият проблем е, че не може да бъде изнесен и от двамата съавтори, поради което ние в съответствие с правилата, които сме се установили в арбитражната процедура, проведохме гласуване, кой да изнесе доклада. И тъй като се получи равенство на гласовете, не съгласно обичайната процедура, а в противоречие с нея, гласа на председателя на комисията натежа, поради което аз ще имам удоволствието да дам думата на адвокат Димитрова да ви изнесе доклада. Само искам да кажа, че накрая също ще отговорим на вашите въпроси. Бих искал да дам и някои допълнителни пояснения, които мислихме, че не са от толкова важно значение за доклада, тъй като не засягат неговата юридическа страна. Може би сега още да кажа, че ние сме при издаването на новия, на действащия текст на общите условия на регистъра, обсъждахме дали да не бъде арбитражен съд. Сега, за да бъде арбитражен съд, не е необходимо да бъде към някаква организация. Това може да бъдат определена група юристи, които се събират и създават юридическо лице арбитражен съд. Но въпросът е, че това значително ще оскъпи процедурата. И то ще оскъпи в много пъти. Именно това се избягва чрез тази бърза и всъщност се оказва доста евтина процедура, защото няма арбитражна комисия по света, чиято цена на арбитриране поне малко да се доближава до нашата цена от 100 евро. Дам думата на адвокат Димитрова. Уважаеми дами и господа, ще имам възможността да ви запозная с същността, създаването на арбитражната комисия и съответно да обобщя практиката, която имаме до момента. Създаване и същност на арбитражната комисия. С изменението на версия 4.3 на общите условия за регистрация и поддръжка на домейни в областта БГ и подобластите от 18 септември 2008 година бе предвидена процедура по арбитриране на домейни и за целта бе създадена арбитражна комисия към Регистър БГ ООД град Варна. С това за първи път в България се въведе процедура по разрешаване на спорове между заявител на домейн и регистрант. Целта на процедурата е да се създаде възможност за бързо, евтино и ефективно съдействие при стълкновение на интересите на регистрант на домейн и лице, което желае регистрацията на същия домейн на свое име. По този начин на страните се осигури възможност да избегнат скъпоструващи, продължителни във времето и непредсказуеми съдебни процедури. Съгласно определението по точка 1.12 от общите условия, арбитрирането е разрешаване на спорове между заявител на домейн и регистрант, а според точка 1.5 регистрант е клиентът, на чието име е регистриран домейн. Заявител на домейн по смисъла на точка 1.12 от общите условия е лице,
претендиращо, че има по-големи права от регистранта на съществуващ домейн и заявило желанието си за регистрация на същия на свое име и подало заявка за регистрация на домейна като предпоставка за подаване на заявка за арбитриране. Арбитражната комисия, според точка 1.13 от общите условия, е комисия, сформирана от регистъра с цел разрешаване на спорове между заявител на домейн и регистрант, която разглежда документите на двете страни и взема решение по спора. От уредбата на процедурата по арбитриране, по точка 11 от общите условия, може да се направи извода, че арбитражната комисия не е арбитраж, по смисъла на Закона за международния търговски арбитраж, нито арбитражен съд или административен орган. По противните твърдения на страни в арбитражното производство, които са загубили спора, бяха образувани няколко граждански, търговски и административни дела, като по всички от тях различните съдебни инстанции възприеха именно това становище. Основният аргумент за това разбиране е, че арбитражната комисия само прави предложения до регистъра за съобразяване с решението, което е взела, но не взема самостоятелно окончателно решение с пряко настъпващи последици. В този смисъл може да се определи, че същността на арбитражната комисия е да проведе арбитражната процедура в съответствие с общите условия за регистрация и поддръжка на домейни в областта БГ и подобластите и да консултира регистъра относно правилното решаване на спора. Арбитражната комисия не е административен орган и не може да налага административни санкции, не е орган за защита на конкуренцията, нито е в компетентността и да събира доказателства и да се произнася по въпроси, свързани с преценката дали действията на страните отговарят на изискванията за лоялна конкуренция. Арбитражната комисия заседава в тричленен състав, от който двама юристи и един специалист в сферата на интелектуалната собственост. Целият състав на комисията се назначава адхок за всеки отделен случай от управителя на регистър БГ, град Варна. Комисията заседава само в пълен състав, в офиса на регистъра. Делата се образуват и заседанията се насрочват от председателя на арбитражната комисия. За заседанията се води протокол от назначения секретар, решенията се вземат с мнозинство, но до сега в практиката не е имало случай на решение, което не е взето единодушно. Арбитражна процедура. Първо ще се спра на предпоставките за допустимост на арбитражната процедура. Общите условия не предвиждат такава предпоставка. Наличието на заявка за арбитриране е достатъчна за обосноваване на активната процесуална легитимация и започване на процедурата за арбитриране, съгласно точка 11.5 и 11.6 от общите условия. Единствените предпоставки за провеждане на процедурата по арбитриране са създаването на надлежни заявки за регистрация и за арбитриране, както и заплащането на услугата за арбитриране в 15-дневен срок от създаването на заявката за арбитриране. В случай, че в регистъра не постъпи плащане на таксата за арбитриране в срок, процедурата по арбитриране се прекратява. Тя се счита за започнала от момента на създаване на заявката за арбитриране. Липсата на документи извън тези, доказващи изпълнението на условията за продължаване на процедурата за арбитриране, не са пречка за разглеждане на спора по същество. Провеждане на арбитражната процедура. Заявителят за арбитриране има право да представя документи, удостоверяващи основанието за ползване на интернет името в 30-дневен срок от началото на процедурата, а регистрантът в същия срок от изпращане на уведомлението за стартиране на процедурата по електронна поща.
Последицата от непредставянето на документи в тези срокове е, че по-късно изпратените доказателства не могат да се използват в арбитражната процедура. След изтичане на срока за отговор на регистранта, но не по-късно от 30 дни след изтичане на сроковете за представяне на документи от страните, арбитражната комисия се произнася в закрито заседание с решение по спора в писмена форма, подписано от членовете. Решението се предоставя незабавно на регистъра, като му се предлага да се съобрази с него. Окончателното решение на регистъра, придружено от становището на арбитражната комисия, се съобщава на страните по електронен път в 30-дневен срок от изтичане на сроковете за представяне на документи от страните. И сега най-важният въпрос за същност на решението на арбитражната комисия, по който така възникнаха дискусионни въпроси. Решението на арбитражната комисия, съгласно точка 11.14 от общите условия за регистрация и поддръжка на домейни в областта БГ и подобластите, представлява становище, предложение до регистъра за вземане на окончателно решение в съответствие с неговото становище. Ето защо то не е правораздавателен акт и не се ползва с сила на присъдено нещо, както и с изпълнителна сила. Поради това в решението не се присъждат разноски по делото и такива не могат да бъдат претендирани от страните. Всяка от страните по арбитражното дело може да образува ново дело със същия предмет, като представи същите и/или нови доказателства. Поради това, че арбитражната комисия не е правораздавателен орган, налагането на обезпечителни мерки е извън компетентността й. А освен това и самият регистър не би могъл да направи това, тъй като такова действие не е предвидено в общите условия. Ето защо предмет на производството може да бъде единствено въпросът налице ли е или не основание за отнемане на домейна от регистранта и прехвърлянето му на заявителя за арбитриране. Обобщаване на практиката на арбитражната комисия. В българското вътрешно право съществува само една регламентация, свързана с регистрацията на домейни. Член 35, алинея 3 от Закона за защита на конкуренцията, с който се забранява използването на домейн или външен вид на интернет страници, идентични или близки до тези на други лица, което може да доведе до заблуждение или да увреди интересите на конкурентите. Според решение номер 501 от 2011 година на Комисията за защита на конкуренцията, нормата се отнася до установяване на имитация на домейн или интернет страница, като идентичността или сходството на същите следва да може да се установи без помощта на специализирани знания или умения, доколкото потенциалните потребители са неограничен кръг и от тях не може да се очаква да разполагат с такива. Това решение е безспорно относно нуждата от специализирани знания или умения на потребителите, но не дава отговор на въпроса кога е налице сходство и кога не. Очевидно е, че когато правилата на съответния регистър предвиждат възможността да се регистрира домен със сходно наименование при наличие на само един и то не особено съществено отличаващ елемент, това не може да доведе до заблуждение потребителите. От една страна, последните имат възможността да се запознаят с правилата за регистрация на съответния регистър, а от друга страна, дори и да попаднат в друга интернет страница, то ако нейното съдържание не ги удовлетворява, те ще намерят необходимата им такава.
Комисията за защита на потребителите обаче стига още по-далеч. Че използваните разширения към процесните домейни BG, COM, ORG и така нататък не премахват опасността от въвеждане в заблуждение, доколкото същите насочват вниманието само към това дали администрирането се извършва от местен регистър на имената, което в повечето случаи е без значение за търсещи информация потребител. Този извод на Комисията за защита на конкуренцията води до следните абсурди. На първо място, че преди регистрацията на домейн, регистриращият да трябва да провери във всички регистри по света дали не е регистриран някъде същият или сходен домейн. На второ място, регистрацията на домейн, например в Националния регистър на Лаос, би следвало да води до невъзможност за регистрация на същия домейн в България. Очевидно е, че такова тълкуване води до резултата, че регистрацията на един домейн получава много по-голяма защита от тази на регистрираната в Патентното ведомство марка. На следващо място, дава се абсолютно необосновано предимство на регистрирането на домейни за търговски цели пред регистрацията на такива с идеална цел и на имената на физически лица. Установява се капитулационен режим по отношение на Българския национален регистър, тъй като Закона за защита на конкуренцията е нормативен акт на публичното право и той не може да има приложение извън границите на Република България, поради което националният регистър би станал неконкурентоспособен спрямо регистрите, за които такова тълкуване не се прилага. Изводът е, че тъй като за да се направи разлика между две или повече интернет имена не са необходими специални знания и умения, е достатъчно потребителите да знаят, че всяка отлика е съществена и означава нещо различно, поради което второто предложение на алинея 3 на член 53 от Закона за защита на конкуренцията е практически неприложимо по отношение на домейните. Съвсем друго е с хипотезата на външния вид на интернет страниците, но това е извън предмета на това изложение. Субсидиарно се прилагат и много различни норми на българското материално право, особено когато следва да се прецени дали интернет името, избрано от регистранта на негова отговорност, може да доведе до объркване. Както ще видим по-нататък, основната разпоредба, която има приложение в тези случаи, е тази на член 7, алинея 2 от Търговския закон. Тъй като, за да се стигне до арбитриране, е необходимо заявителят за арбитриране да сключи договор с регистър BG ООД, то основният източник на правото при преценката на основателността на претенцията на заявителя за арбитриране са общите условия за регистрация и поддръжка на домейн в областта BG и подобластите, и по-специално техният раздел 11. Основания за арбитриране. Арбитриране на незащитен домейн. Това е най-честият случай на основание за арбитриране по точка 11.4.1 от общите условия. Това са 88,5% от проведените до този момент арбитражни процедури. За да се стигне до арбитриране в тези случаи, е необходимо домейнът да е незащитен, т.е. да е регистриран без представяне на документи, доказващи основанието за ползването му, както и да не са изтекли 5 години от първоначалната му регистрация към датата на заявката за арбитриране. Освен това, заявителят за арбитриране трябва да твърди,
че притежава основание за ползване на това интернет име с по-ранен приоритет от регистранта. В 25% от всички дела се е стигнало до предложение до регистъра за отнемане на домейна, съгласно точка 11.4.1 от общите условия. А в 21,25% от всички дела се е оказало, че регистрантът разполага с по-ранен приоритет от заявителя за арбитриране. По-особени тук са случаите, когато един домейн е бил регистриран като защитен, а в последствие регистрантът е извършил промяна в регистрацията, като е поискал домейнът му да се счита за незащитен. На пръв поглед това е абсурдно, но такова поведение си има своя резон. И то е в това, че по отношение на незащитените домейни не може да се прилага точка 9.5 от общите условия и да се прекрати регистрацията поради неподходящност на името, нито пък регистрантът може да бъде държан отговорен за нарушаването на чужди права, на интелектуална собственост, тъй като с регистрацията на незащитен домейн той декларира пред третите лица, че не претендира да има основание да ползва това интернет име. Обратен е случаят, когато регистрантът е придобил основание за използване на същото интернет име, но е пропуснал да направи съответната заявка и да промени домейна в защитен. В този случай той може да се ползва само от приоритета си на регистрант на незащитен домейн. В този смисъл е и решение по арбитражно дело номер 24 от 2009 година на арбитражната комисия. Друг особен случай е, когато домейнът е бил регистриран като защитен условно, но прекратителното условие се е сбъднало, той е загубил качеството си на защитен. В този случай домейнът се счита за изначално незащитен и за приоритет се ползва единствено датата на неговата регистрация. В 2,5% от делата домейни, чиято регистрация е променена в регистрация на незащитен домейн, същите са се превърнали в защитени на основание точка 1.6 предложение 2 от общите условия, поради което заявките за арбитриране са били отхвърлени. В 6% от делата заявките за арбитриране са били отхвърлени, тъй като заявителите не са доказали основанието си. Тук случаите са твърде разнообразни. Любопитното е, че те се случват обикновено на световно известни компании. Правят се пропуски в упълномощаването за арбитражната процедура, в комплектоването на доказателства за правосубектността или притежаването на съответната марка. Представяне на марки без приоритет спрямо регистранта при наличието и на марки с приоритет и така нататък. Особено интересен бе доводът в защитата на Microsoft Corporation по арбитражно дело номер 6 от 2008 година срещу Boeing EOD, че интернет името Hotmail противоречало на добрите нрави. Естествено е, че в такъв случай не може да се претендира, че се притежава правото на регистрация на такъв домейн, тъй като името следва да се преценява само по себе си, а не да се налага недопустимия по съвременното право принцип quod licet Jovi, not licet bovi. Каквото е позволено на Юпитер, не е позволено на бика. Ако следва да се върнем към римското право, то ще следва в този случай да се приложи принципът
in pari causa turpitudinis, цезат репетицио. Т.е. когато и двете страни са действали неправомерно или неморално, връщане не се дължи. Най-честите случаи на отхвърляне на заявки за регистрация, 23,75% от всички дела, са тези, когато заявителят за арбитриране не се е съобразил с точка 11.3 от общите условия. Това са случаите, когато интернет името на арбитрирания домейн съвпада с пълното име, за което той има основание за ползване. С оглед правната сигурност е въведено изискване съвпадението да е само с пълното име, съответстващо на основанието за ползване, а не с което и да е от имената, които заявителят за арбитриране би могъл да регистрира съобразно правилата на точки 5521 и 55214 от общите условия. Обикновено проблемите се получават, когато за основание се ползва регистрирана марка. От една страна, защото името на марката не може да бъде съкращавано по принцип, а от друга, защото в случаите на комбинирана марка не могат да се вземат предвид незащитените елементи. Или пък при двойно изписване на български език и латиница, когато и двете изисквания са защитени, няма как да се избегне повторението в интернет името на словесната част на марката. Лесно разбираемо е, но следва да се отбележи, защото и такъв казус съществува в практиката на арбитражната комисия. Че когато поддръжката на регистриран домейн е с прекратена поради неплащането му, поради неплащането му, това не дава приоритет на заявителя за регистриране пред регистранта. Прекратените регистрации на домейни не могат да се ползват за приоритети. В практиката съществуват и случаи, когато заявителят за арбитриране не е представил надлежни доказателства за датата на приоритета си и арбитражната комисия не е могла да я установи служебно, поради простата причина, че в интернет страницата на Търговския регистър е невъзможно да се открие точната дата на извършената първоначална регистрация на търговец. А вписването на обстоятелствата в Търговския регистър в повечето случаи е моментът, от който настъпват съответните промени. Арбитриране на защитен домейн. Арбитриране на защитен домейн се допуска, когато заявителят за арбитриране твърди, че са налице предпоставки, посочени в точки 9.4 и 9.5 от общите условия, т.е. когато регистрантът е представил при регистрацията документи с невярно съдържание или когато той е регистрирал домейн при неспазване на условията по точка 5.4. Интернет името да противоречи на обществения интерес или добрите нрави. Или интернет името може да доведе до объркване. Тъй като обикновено става да се спра малко на регистрация въз основа на документи с невярно съдържание във връзка с арбитриране на защитения домейн, тъй като обикновено става дума за официални документи, невярното доказване в тях следва да бъде доказано по надлежния съдебен ред, чрез влязла в сила наказателна присъда, влязло в сила споразумение по наказателно дело или решение на административен съд. Арбитражната комисия няма нито възможност, нито право да изследва доказателства за невярно документиране и да приеме суверенно, че определен документ е с невярно съдържание. Вероятно и за това до този момент не е имало заявка за арбитриране на това основание. Регистрация на интернет име, противоречащи на обществения интерес и добрите нрави. Като изключим посоченият по-горе,
случаи. Липсват други позовавания на текста на 5.4.1 от общите условия в заявките за арбитриране, което е напълно разбираемо, защото е нормално да си мислиш, че не можеш да искаш прекратяване на регистрацията на домейна на това основание и в същото време да го заявиш за регистрация, което е абсолютна предпоставка за започване на процедурата по арбитриране. Отделно от това, обаче, за разлика от другите случаи, ако името представлява нецензурни или обидни думи или словосъчетания, противоречащи на обществения ред и добрите нрави, то регистърът ще откаже служебна регистрация, тъй като ще се касае за лесно установими без необходимостта от специални знания и обстоятелства. Регистрация на интернет име, водещо до объркване. Това е за сега единственото основание за отнемане на защитени домейни, на което са уважени заявки за арбитриране 13,75% от решенията. Тъй като съгласно общите условия всички основания за регистрация са равнопоставени и се прилага единствено принципът prior tempore potio iure, първият по време е по-силен по право, то основната предпоставка за отнемане на такива домейни е член 7, алинея 2 от Търговския закон, който се прилага спрямо търговците и изисква името на търговския субект да не въвежда в заблуждение. Най-масово приложение на този тип недобросъвестно поведение в България е регистрацията на домейни от дружества по ЗЗД с причудливи наименования на български език, но които транслитерирани дават имената на известни марки или фирми. В случая регистърът няма основание да откаже регистрация, тъй като съгласно общите условия, отговорността за съответствието на интернет името с действащото законодателство е отговорност на регистранта, а не на регистъра. Последният не може да следи служебно за съответствието на всяко име с член 7, алинея 2 от Търговския закон. Още повече, че последното правило се отнася не само до регистрираните марки, а и до фирмите на търговци. Освен това, модерната тенденция в правото на интелектуална собственост е именно такава. Всеки може да заяви каквато иска марка, а заинтересованият или заинтересованите имат правото да му оспорят. Когато се установи, че регистрираното интернет име въвежда в заблуждение относно общо известна марка или че то се свързва само с определена категория продукти на заявителя за арбитриране, например казусите Volvo, Hitachi, Disney, Skype, Bwin и така нататък, то заявката за арбитриране се уважава. Обратно, когато регистрираната марка е общо употребима дума и тя не може да се свърже само или предимно с заявителя за арбитриране, то заявката за арбитриране се отхвърля. Както и в случаите, когато при регистрацията на домейна марката, макар и защитена, не се е ползвала с известност и не се е свързвала само с определена категория продукти на заявителя за арбитриране. Общо 38,75% от заявките за арбитриране са уважени, а 61,25% са отхвърлени. Това обстоятелство може да се дължи на всичко друго, но не и на порочност на действията на арбитражната комисия. По-скоро изводът е, че тъй като таксата за арбитриране не е висока, много заявители за арбитриране решават да я рискуват, пък ако извадят късмет, ще спечелят. Характерна като мотивация за заличаване домейна на регистранта на всяка цена е разделата между съдружници
провеждана като развод по исков ред, без да може да се постигне общо съгласие за условията, при които да бъде допуснат. В тези случаи обикновено спорът между страните в арбитражната процедура се премества в съдебната зала, където страните ги чакат дълги години на мъчително очакване и разноски, докато съдът приеме в крайна сметка това, което е приела и арбитражната комисия. В заключение може да се каже, че създадената и функционираща арбитражна комисия при Регистър БГ е ценен консултативен орган на регистъра, който дава възможност на страните да получат бързо, евтино и справедливо разрешаване на спора помежду си, въз основа на едно строго формално състезателно производство. Теоретически производството може да трае 32 дена, като в никакъв случай то не се проточва повече от 2 месеца. Последният е минималният срок в едно обикновено исково производство по Гражданско-процесуалния кодекс само за насрочването на първото заседание по 3-инстанционното дело, и то при положение, че страните са редовно призовани, какъвто проблем в арбитражната процедура не съществува, поради това, че уведомяването се извършва по посочените от страните и поддържани от тях адреси в електронни пощи. Аз ви благодаря за вниманието, а сега ще имате възможност да зададете многоочакваните въпроси към председателя на арбитражната комисия и във връзка с неща, които така са останали неизяснени от изнесения доклад, или във връзка изобщо с процедурата по арбитриране. Благодаря. Благодаря. Времето доста напредна, но пък темата е важна. Ще можем да имаме 2-3 въпроса. Така че давайте, вие сте. Опа, и повече. Имам микрофон, така че имам правото да изпреваря всички, съжалявам. Имам много конкретен въпрос. Само всеки да се представи, извинявам се, да е по-ясно на всички в залата. Нели Стоянова, Министерство на транспорта и информационните технологии и съобщения. Имам много конкретен въпрос. Имам едно име, което е едновременно име на община и едновременно с това търговска марка. Кое, като какво, то ще има право да бъде регистрирано като защитено име? Мога да ви дам и конкретното име, за което говоря. Отговорът на този въпрос е лесен, тъй като просто въз основа на търговската марка не може да бъде регистрирано името, тъй като в общите условия на регистъра много ясно е казано, че имената на общините и областите са резервирани за тях. Да, аз също знам, че е така, но няма как да се конкретното случи. име е на община Руен, т.е. Руен като търговска марка е регистрирано, а общината съответно няма право да вземе името в .bg, заради това, че то вече е взето. Ами в такъв случай общината да арбитрира. И според вас тя има права да... Да, тя има изначално право. Това, че Руен е една наистина стара, известна търговска марка, не означава, че може да се преодолее резервацията на името за общината. И в тази връзка един допълнителен въпрос. Вие казвате, че географските наименования са запазени и с приоритет. Но има ли някъде списък на изписване на такива географски наименования, които вие пазите, т.е. които се пазят от регистър БГ, защото знаем, че има и Бургас, например, може да се изпише по няколко различни начини. Значи въпросът е, че ако се произнася Бургас, независимо на какъв език е написано, то пак не може да се регистрира. Няма как. Тоест, ако вече е регистрирано, примерно, Бургас, вие отбихте, т.е. регистър БГ, ви отказва регистрацията на подобно, например, по Бургас. Може ли аз да ви отговоря? Този въпрос може би и към мен. Вижте, относно първия въпрос, относно община Руен. Ако община Руен не е била община към
момента на регистрацията на марката Руян като домейн Руян, е нормално регистъра да регистрира домейна Руян по марката Руян, тъй като не е съществува община Руян. Значи тук казусът е по-сложен. Защото фирмата, която притежава марката Руян, тя е била съвсем добросъвестна, тъй като не е имало община Руян. Значи това е особен случай, ако съществува. Аз в момента не мога да кажа дали е така. Възникне какво прави? Като възникне, там да се какво се прави. Като възникне, ние ще го... Значи, то вече като възникне, този въпрос не е към мене, а е към арбитражната комисия. Как тя ще ни консултира? Ето, аз... Значи, ние не знаем дали той съществува този човек. По втория въпрос... Момент. На 10 години е домен, на 11, на 12. Значи, аз казах, аз ще го отправя към арбитражната комисия, която ще ни даде на нас предложение какво да направим. На базата на тези предложения ние ще вземем решение. По втория въпрос. Пример. Така, значи, тъй като излезе закон за транслитерацията и той е задължителен за държавните институции и областните, хубав или лош закона, той казва как се изписва Бургас. И ние сме резервирали това изписване на латински на нашите областни градове и общини. Всички други вариации са свободни за регистрация. Това е законното. Ние търсим закона в България. Ще объркваме, ще бъде объркване. Визуална прилика на какво? Не е визуална. Кой ще даде критерия? Колко букви водят до визуално объркване, колко водят до невизуално объркване и така нататък. Примера с Комисията за защита на конкуренцията, ако сте го слушали внимателно, той ясно казва това нещо. В края на краищата, когато държавата е издала закон за транслитерацията, тя е трябвало да се погрижи за този въпрос. Това не е задача, която стои пред регистъра. И аз се очудвам, че все пак държавата задава въпроса към нас. Значи, държавата не си е свършила работата, а казва, извинявайте господине, вие в тази трудна ситуация как ще подходите? Аз казах как ще подходя. Ако стигне до мен такава препоръка да не уважа. Аз няма да уважа. Възможности за още въпроси, тъй като времето наистина доста напредва. Това са, разбира се, любопитни частни случаи. Адвокат Кискинов, първо, моля. Здравейте, адвокат Кискинов от Пенков Марков и партньори. Аз благодаря за хубавата презентация. Тя олицетворява начина на работа на регистър ПГ. Току-що останахме, освен това и свидетели на разрешаване на спор от арбитражната комисия, потенциален. Искам да попитам, има ли списък с арбитрите и как се гарантира липсата на конфликт на интереси при разрешаване на спорове от страна на комисията? И още един въпрос имам. Защо смятате, че евтината процедура е плюс при разрешаването на спорове и не мислите ли, че 100 евро е нищо пред огромния интерес, който може би стои понякога в един спор? Може ли само да кажа, и след това въпросът в по-голямата част е отправен към господин Славов, но аз искам да кажа, че моето принципно становище е, че скъпото правораздаване е пречка само за част от обществото. Но това е изключително голям обществен проблем, тази пречка.
Докато ефтиното правораздаване не е пречка за никого и то не пречи на никого. Господин Славов, мисля, че може да ви отговори по останалата част от въпроса. Аз не бих искал да кажа за списъка на арбитри и какво се прави по конфликта на интереси. Само бих декларирал, че който и да е от членовете на арбитражната комисия, ако има конфликт на интереси, той ще го декларира и няма да участва. Имали сме такива случаи. Имали сме такива случаи. До сега в работата на арбитражната комисия не е участвал член, когато е имал конфликт на интереси. Когато, примерно, някой от членовете на арбитражната комисия е консултирал едната страна във връзка с нещо друго дори. Така, господин Сиков. Аз това бих го потвърдил, нали? Това исках първото да кажа, че членовете са достатъчно разумни хора. През това те са трима и няма как тримата да бъдат едновременно в конфликт на интереси и се правят отвод предварително, те се запознават с документите и се заместват с друг член, който не е в конфликт на интереси. Освен това, искам да отговоря на адвокат Кискинов, че трябва да се разглежда това първо, значи решението на арбитражната комисия плюс последващото решение на регистъра като първа инстанция по разрешаване на спора. Аз си мисля, че тук някои хора смятат, че ние трябва да бъдем всички инстанции. Ние не сме всички инстанции. Разглеждайте го това действие като първа инстанция. Има си съд в България. Това всички знаем. Има си компетентен съд, който е този, който трябва да се произнесе дали нашето решение, по-скоро на регистъра решението, е правомерно или не. До сега нямаме оспорено решение, което да не сме го спечелили. Тоест, нашата комисия, нашата процедура, значи тази арбитражна комисия, която нали, е нещо много лошо, както се изказаха някои колеги, нали, тя работи много добре. Защо не да продължи да работи, ако има проблем, има съд. Това е просто логика. Другото са някакви приказки, просто без почва. Само 5 или 6 от решението на регистъра и на арбитражната комисия, защото в началото се опитваха да атакуват директно решението на арбитражната комисия, са оспорени. Напоследък това се прави по редовния исков начин. Искам само да допълня това, което може би не стана съвсем ясно от доклада и там едно неразбиране се появи в позицията на колегите, които говориха преди нас. Значи съществува правоотношение договорно и между заявителя за арбитриране и регистъра. Значи те са две правоотношения между заявителя за арбитриране и регистъра и между регистранта и регистъра, което всъщност опосредства техния спор. Това е. Мисля, че има още въпроси. Бихте ли дали тук микрофона, да? Димитър Ташев съм. Няколко мои домейна бяха арбитрирани, някои загубих, някои спечелих. Въпросът ми е как да разбера за въвеждане в заблуждение. Къде е границата? Тъй като аз ако знам, че въвеждам в заблуждение, няма да регистрирам домейни. Нали, аз не съм банка, така да фървам 70 лева за домейни. Ами в доклада се постарахме да дадем какви са насоките в тая плоскост. Може би да ви представим
да ви дадем копия от съответната част от доклада, за да може да се съобразявате. Мисля, че това е разумно. Факт е, че част от делата сте спечелили, част от делата сте загубили, просто такива са били обстоятелства, такива са били доказателства. Така е. Само, че ние преценяваме и други неща. Какви са доказателствата за това, които са представени по делото? Просто по различните дела се представят различни доказателства и аргументи. Една бърза реплика, само смятате ли да възприемете критериите, които са възприети в европейското законодателство в областта ЕУ за критерии да ни въвеждат за критерии? Това би било полезно, за да знаем ние. Значи, ние казахме, че се ръководим от критериите в българското законодателство, защото той е приложимото в случая. Ако се появи европейски регламент, естествено ще го прилагаме. Още въпроси? Евгений? Един много хипотетичен въпрос, така за бързо разрешаване тук с комисията, да кажем. Да, казвам се Евгений Родонов, просто потребител на домейни. Идеята е следната. Имаме марка, да кажем като Facebook. Нали? Преди това казахте, има марки Skype и така, които са брандирани. Обаче думата Facebook, ако случайно беше регистрирана под домен BG, е абсолютно хипотетичен въпрос. Да. Facebook BG. Така. В следващия момент думата Facebook означава годишник, т.е. албум с снимки. Годишник, ученически. В следващия момент, ако имаме домен Facebook BG, който е основният държител на марката, и след това решава аз примерно да си регистрирам ученически facebook.bg, ще има ли основание да изобщо за арбитриране, както каза госпожата в началото, има предпоставки за арбитриране и такива, които няма предпоставки. В случая ще има ли такава предпоставка, тъй като това не е в случая нито въвеждане за заблуждение, нито в марка, тъй като думата Facebook е обикновена дума. Все едно думата, не знам, годишник. По принцип сте прав. Че в комбинация, когато думата макар и общо приета, е регистрирана като търговска марка, в комбинация тя може да означава съвсем друго и наистина да няма никакво основание да се счита, че домена въвежда в заблуждение. Всичко зависи от конкретната ситуация, защото е възможно. Значи, българинът е много изобретателен, изключително изобретателен. Аз поздравявам всички тук, които са регистрирали домени, просто удоволствие ми прави. За това, какви случаи на изобретателност има, с това предварително не мога да кажа, тъй като е възможно хем формално това да е така, хем на практика да се нарушава търговската марка. Да, тук си раздаваме комплименти и мисля, че вече е след всичко това е време за обедна почивка. Благодаря на всички. Благодаря ви. Мисля, че ще можете да им задавате още въпроси след обеда и отлични разговори също вечерта на коктейла. До 14:30 обедна почивка. Благодаря ви. На долния етаж обява. Община София обаче решава, че този проблем няма никакво. Тя може да е имала някакви права.